Тази медитация дойде сама при мен. В един миг на тишина думите започнаха да се подреждат, сякаш някой ми ги прошепваше. Усетих енергийните потоци и тя сама ме поведе през това преживяване. Чрез нея се осъществява дълбоко енергийно пренареждане. Освобождават се блокажи и се пренаписват вътрешни саботиращи програми. Целият процес се активира от искрено желание, което изберете да отправите. Тази медитация е много силно енергийно пренареждане. Преди да я преживеете, внимателно прочетете текста с насоките, за да позволите на енергията да се разгърне напълно. Това не е просто медитация, а е енергиен портал към източника. Това е моментът да се отворите за промяна и да позволите на Вселената да сбъдне вашите желания.